Здравейте и с прогнозата за времето. В момента е ясно и доста студено с температури в цялата страна под нулата. В ниските места има мъгли, които бързо ще се разсеят. През деня ще е предимно слънчево с максимални температури от 8 до 13 градуса. Над планините след сутрешните мъгли през деня ще бъде слънчево и приятно за разходки и туризъм. Максималните температури на височина 1500 метра ще са 3-4 градуса, а над 2500 метра около нулата. В планинските курорти температурите ще са между 5 и 8 градуса. Хубавото време в нашата страна ще продължи и в началото на новата седмица. В сутрешните часове в ниските места ще е мъгливо, а през деня ще има разкъсана облачност, на места намаляваща и до слънчево. В сряда ще захладнее, а в четвъртък ще е дори още малко по-студено, с максимални температури от 4 до 9 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с програмата на TV7. Желая ви успешен ден!